Кукуригу ТВ. Дядовата ръкавичка. В един студен зимен ден дядо тръгнал по пътя за Златица. Снегът блестял като захар, въздухът щипал бузите, а дядото си подсвирквал и пристъпвал бавно по прашния замръзнал път. Но докато вървял, едната ръкавица тихичко се изхлузила и паднала в снега. На полянката край пътя се появила мъничката мишчица Гризана. Надникнала, душнала и видяла ръкавицата. Ох, каква пухкава пещера, зарадвала се тя. Тъкмо за една измръзнала мишчица. Мушнала се вътре, свила се на кълбо и въздъхнала щастливо. В ръкавицата било топличко и миришело на вълна и зима. По пътечката подскача жаба Жаборана. Зелена, сладка и засмяна. Спря при ръкавицата, надникна и попита: кой се топли тук? Аз, мишчица Гризана. Ако се сместим, влизай. Тя внимателно се мушна вътре, сви лапички и... Ква-ква, колко е уютно! Благодаря, мишчице. Влизай, ще се сместим, хубавичко ще се стоплим. Щом сме мили и добрички, има място за всички. Влизай, ще се сместим, песничка ще си изпеем. Щом сме мили и добрички, има място за всички. Не минало много и хоп, тича Зайо Средногорски. Лапичките му мокри, ушите му трепкат. Спрял на пътя и видял ръкавицата. Кой се гуши на топло? Влизай, ще ни е по-топло тримата. Скоро по пътя се появила сладката комица Лисица. Очите лукави, но добри. Кой живее в тази чудна ръкавица? Попитала внимателно. Мишчица Гризана и жаба Жаборана и Зайо Средногорски, рекли отвътре. Влизай, отвърнали те. Ако се сместим, място има. Влизай, ще се сместим, хубавичко ще се стоплим. Щом сме мили и добрички, има място за всички. Влизай, ще се сместим, песничка ще си изпеем. Щом сме мили и добрички, има място за всички. Не след дълго от Балкана пристигнал кумчо Вълчо. Уморен, гладничък и сериозен. Кой се е приютил тук? Попитал. Мишчица Гризана и жаба Жаборана, Зайо Средногорски и нашата комица Лисица, чули се гласчета. Искам и аз да бъда гост, казал Вълчо, но тихо, да не плаши никого. Добре, рекли те. Влизай, ако се сместим. И ето, че земята леко затупкала, пристигнала рошавата мецана. Кой се е сврял на топличко? Ние сме Мишчица, Зайо, Лисица и Вълчо, отговорили. И за мене има ли място? Тясничко е, казали всички и се спогледали. Но щом се сместим, ще има. Влизай внимателно. Мецана се наместила най-внимателно от всички. Сякаш е пухена възглавничка. Ръкавицата въздъхнала, опънала се, но издържала. Вътре станало съвсем уютно и сърчицата им се стоплили. Вижте колко е хубаво, прошепнала Гризана. Когато сме заедно и мислим един за друг, и най-малката къщичка става дом. Влизай, ще се сместим, хубавичко ще се стоплим. Щом сме мили и добрички, има място за всички. Влизай, ще се сместим, песничка ще си изпеем. Щом сме мили и добрички, има място за всички. А по това време дядото се връщал от Златица. Ох, ръкавицата я няма. Леле, ако баба види, че съм изгубил ръкавицата, ще се разсърди. Я да я потърся. Разгледал пътя, огледал поляната и видял нещо чудно. Ръкавицата му мъничко се поклаща.
Приближил се кротко и леко почукал стоягата. Чук-чук-чук. Има ли някой вътре? Животните излезнали от ръкавицата. Добри ми гости, усмихнал се дядо. Виждам, че ръкавицата е станала дом и е стоплила много сърца. Благодаря, че сте били внимателни с нея. Трябва да я занеса на баба, да я изсуши и зашие. Животните се спогледали. Не им се искало да стоят на студа без подслон, но разбирали, че чуждата вещ трябва да бъде върната. Дядото помислил, погледнал наоколо и рекал: чакайте, да направим за вас една истинска горска колибка. Събрал сухи клонки, мъх и шишарки, с ръце и с добро сърце сплел малка колибка под бора. Вътре послал мъх, а отпред сложил 2 клечици за прагове. Ето, не е ръкавица, но е по-широка. Тук всяко сърчице ще намери място. Благодаря, писнала радостно Гризана. Тук дори ушите ми не опират в тавана. Засмял се Зайо. И за опашки има място, доволно кимнала Лисана. Ще пазя входа, обещал Вълчо. А аз ще разказвам истории, промърморила Мецана. Дядото внимателно взел ръкавицата. Хайде, приятели, казал той. Животните му помахали с лапички и опашки. Довиждане, дядо! Вечерта дядото се прибрал у дома усмихнат. Баба го посрещнала на вратата. Намери ли ръкавицата? Намерих, усмихнал се той. Баба зашила шефчето, сложила ръкавицата на конец над печката да се суши, а дядото седнал до прозореца и погледнал към гората. Там, под един бор, вече светела новата малка колибка. И ако се заслушаш добре, ще чуеш тиха песничка, смешни лапешки стъпки и приятелски гласове. А поуката, мили деца, когато споделяме, дори и най-малкото нещо може да направи голяма магия. Да стопли сърца, да създаде приятелства и да превърне една ръкавица в истински дом. Влизай, ще се сместим, хубавичко ще се стоплим. Щом сме мили и добрички, има място за всички. Влизай, ще се сместим, песничка ще си изпеем. Щом сме мили и добрички, има място за всички. Тръгна дядо към Златица, падна пухкавата ръкавица. Мишка малка забеляза я, ох, каква си топличка, каза тя. Сви се тихо на кълбо, вътре стана и хубаво. Влизай, ще се сместим, хубавичко ще се стоплим. Щом сме мили и добрички, има място за всички. Влизай, ще се сместим, песничка ще си изпеем. Щом сме мили и добрички, има място за всички. Чу се троп от горица, спря при дядовата ръкавица. Влезе Зайо средногорски, кротък скрито думи хорски. Ето Лиса, малка кълпазанка, влиза нежна, мила, кротко се е свила. Вълчо идва от Балкана, влиза тихо с приятелска покана. Баба Меца търси място, в ръкавицата е тясно, но се сместиха, въздъхнаха всички в шарената ръкавица. Влизай, ще се сместим, хубавичко ще се стоплим. Щом сме мили и добрички, има място за всички. Влизай, ще се сместим, песничка ще си изпеем. Щом сме мили и добрички, има място за всички. Пух, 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 шефчета се смеят, тук, там, там, лапички се греят. Щом се сместим, чудно е. Любов и смях воюват.
Ще се видим отново в следващата приказка от Кукуригу ТВ.